Костадинов, по-известен като Миро, е роден в Добрич през 1976 година. Един от най-успешните български изпълнители започва своята музикална кариера като дуетната половинка на Галя от култовия дует Каризма. Дуетът стартира през 1999 година, а две години по-късно нашумява с дебютната си песен «Рискувам да те имам», с която печелят 9 музикални награди. Следват «Колко ми липсваш», «Ще избягам ли от теб», «Мистер Килър», «Минаваш през мен», «Не сега» и много други парчета, които превръщат Каризма в един от най-успешните музикални проекти на нашето време в България. През 2005 година те издават своя първи и последен албум «Еклесиаст». През 2007 година Миро започва своята солова кариера. Негови са хитовете «Някога преди», «Губя контрол когато», «Август е септември», «Убиваме с любов». През 2009 година той издава своя солов албум «Умиротворен». През есента на същата година е поканен да бъде българският представител в Евровизия 2010 в Осло, Норвегия. След издаването на албума, песента «Губя контрол когато» се превръща в мегахит и оглавява българските музикални класации. Видеото към ремикса на парчето е скандално и поражда дискусии и спорове. Според Миро, нещата, които клипът показва, са естествени и трябва да се научим да приемаме различните хора в обществото. Скоро след «Губя контрол» излиза друг сингъл от албума «Август е септември». През 2009 година идва ред на «Убиваме с любов». Клипът към парчето е заснет на Босфора от един от най-добрите турски режисьори, който е от български произход. През 2010 година Миро пуска песента «Power». След това изпълнителят заснема и видео към парчето «Приятели», в клипа на което участват известни личности като Иван и Андрей, Мариана Попова, Крум, Маргарита Будинова и други, както и близки приятели на певеца. Песента «Слагам край», в която изпълнителят си партнира с младия рапър Криско и Невена Цонева, се превърна в тотален хит. Миро участва в различни успешни телевизионни формати, свързани с музика. Изпълнителят продължава да бъде едно от най-големите имена в шоу-бизнеса у нас. Миро продуцира и млади артисти, сред които е и Дивна, нашумяла от музикално реалити предаване. Пожелаваме му успех във всички начинания.